Стройка Комфорт отдава 600 квадратни метра офис на фирма Инвестконсулт за 6000 евро месечен наем в сграда, която не е завършена изцяло. Наемодателят Иван Стоев не е получавал вече 3 месеца наем от наемателя Петър Трифонов. Двамата са насочени към медиатор от съда. Добре дошли, господа. Господин Стоев, бихте ли изложили гледната си точка? Не съм получавал наем от 3 месеца и си искам парите. Няма как да ги получите парите, не сте ми предали офиса в завършена сграда. Ние договорихме едно, плащам 10 евро. Сме договорили на квадратен метър. Така сега сме договорили. Договорили сме обаче за завършена сграда, а не за работници, които да се шлят нагоре-надолу, да работят строителни материали. Няма как да ги получи парите. Не е завършил офиса, не е завършил сградата. Имам неустойка, искам. Ползвам строителна площадка. Идват вашите работници, носят материали, не мога да си покана клиентите, пропускам ползи. Отричате, че сте наемател ли? Не отричам. На седмица неустойката е 6000 евро. Забавата ви е точно 72 000 евро. Но вие ползвате офиса. Значи аз съм си изпълнил договор. Ползвам. Вътре. Вътре съм, но не е завършен. А защо няма други фирми наематели? Бихте ли ми казали? Моля ви, Трифонов, губя търпение с вашите истерии и претенции. Аз съм загубил търпение, затова сме в съда в момента. Затова се съдим. Да, господа, бихте ли, доколкото разбирам, и двамата търпите загуби от цялата тази ситуация. От чутото до тук разбирам, че за господин Трифонов е важно да ползва завършен офис, а за вас, господин Стоев, е важно да получавате наемите си. Бихте ползвали този офис, ако той е завършен с асансьор и почистен от строителни материали, така ли е? Точно така. Бих могъл да приключа за около месец, но Трифонов трябва да плати наемите. Това няма как да стане. За наеми може да говорим, като се завърши сградата. Може да се разберем да не плащате неустойки, а другия вариант е до 20 дена да приключите сградата и тогава говорим за наеми. Аз разчитах на наемите да си покрия разходите за довършителните работи. Доколкото разбирам, на вас тия пари са ви необходими, за да финансирате довършителните работи. Ако се покрият 2 от 3 наема, мога да приключа. 2 от 3? Не мога да плата за времето, за което не съм ползвал, т.е. 3 наема. Ако завърши до 20 дена с асансьор и изчистено, мога да плата наем и половина, но не е 3 наема. Да. Вие какво бихте? Ако има асансьор и е чисто, до 20 дена, съм съгласен да плата наем и половина. Добре, но един наем сега и един след 20 дни. Господин Стоев, за вас този срок реалистичен ли е? Вие, доколкото разбрах, се нуждаете от тези пари, за да финансирате довършителните работи. Съгласен съм за 20 дни, ще се справя, но единия наем трябва да ми се плати сега, а другия след 20 дни. Така разумно, мога да плата сега един наем и след 20 дена, когато се уверя, че е завършена сградата, ще му плата половината наем. Устройваме този вариант. Чудесно.